упражнение по контексти. Можете да използвате лист, може да използвате таблет, дигитална версия или пък така наречената стара школа, в тетрадка на хартия с химикал, молив, каквото решите. Предложението ми е да си направите самопроверка. Едно упражнение за самоосъзнаване, което съдържа един основен централен въпрос. Именно какво правя, какво върша. Значи питате се какво правя, какво правя, какво правя. Обръщам ви внимание, че всяко наше действие може да има повече от един отговор и вашата задача е да свикнете с това и да го приемате спокойно. Моля, не се задоволявайте само с един отговор. Знаете, че има много отговори. На английски, what am I doing? И веднага след това го закачате за why. Какво правя? Примерно, на работа съм. Нали, така отговаряме. Всъщност, по-конкретно, какво върша? Ами, примерно, седя на стол. Това е един вариант. Други вариант е работя на компютър. Какво правя? Какво върша? Има различни отговори, нали виждате, може да се разгърнем. Защо го върша? Седя на стол пред компютър в open office на компанията, която ме е наела. Защо? Защото това ми е работата. Друг вариант. Защото ми плащат за това. Трето, защото това съм учил. Четвърто, защото го обичам. И така нататък. Задачата ви е да свикнете да си задавате въпроси, които да отключат във вас творчески отговори и разбирането на контекста. Значи, следващото, какво върша, защо го върша, добавяме още един контекст. Контекстът е като кутийка. Контейнер. Аз съм част от екип. Какво прави моя екип? Значи, какво върша аз, работя на компютър. Например, пиша отчет или давам предложение. Отговарям на мейлове, отговарям на поща. Защо? Защото съм част от екип. Кой е екипа? What team? I'm a part of a team. What team? Ами ние сме, например, компютърна фирма или сме фирма за продажба на определените услуги или пък продаваме здравни продукти. Вие знаете какво прави моя екип. Задайте си въпроса, какво прави моя екип? Окей, добре. Защо? Пак, значи, аз какво върша? Това върша. Защо? Ето защо. Следващото ниво. Аз съм част от екип. Какво правят те? Защо го вършат? Какво вършат моя екип или екип, от който съм част? Защо? За пари ли го вършат? Това е един вариант. Другият вариант е защото искат да направят по-добър продукт или защото вярват, че сме гениални или защото сме иновативни. Има вариант, защото сме част от голям консорциум или защото сме току-що закупени от голяма корпорация, която развива точно тази част от услугите, които ще интегрира примерно след 2 години. Давайте различни отговори. И всеки път. Отключвайте се. В един момент ще усетите, че ви става по-лесно, още по-лесно, още по-лесно и това, което в началото ви отнема доста секунди или минути, след време ще става буквално наистина за една секунда. Отварянето на тези контейнери чрез мислене е като отварянето на кашоните, в които сме затворени. Ние сме в някакви опаковки, ние сме в някакви кутии и много малко мислим, сякаш сме затворени. Така наречения редукционизъм, който ни е обучил. Ние сме образовани в редукционизъм. Тоест всичко е намалено, намалено, намалено. Фрагментаризъм. Ние сме части от нещо и не искаме да мислим. Това упражнение ще ви помогне да се оцелостите, да се разширите. Ще можете да имате голямата картина. Това ще ви помага със сигурност да отидете на по-високо ниво. Ще можете да ставате по-добри менеджери, лидери. Ще ви разгърне уменията по проектите. Ще бъдете по-успешни. По-лесно ще менажирате проектите, ще може буквално да правите и много по-добри сделки, ще бъдете по-добри в сроковете и естествено по-доходоносно ще бъде занятието ви. Разкриване на скобите. Разкривайки скобите, вие ще може да мислите все по-мащабно, да виждате все повече нещата отдалеч. Хайде да видим още едно ниво. Коя е организацията, в която работя или коя е компанията? Те какво вършат? Какво прави моята компания? Нашата компания, примерно, съдира кожи. Ако има човек, който така разсъждава, или ние пием сиромашка кръв, аз имам такива. Познати в миналото така говореха, някои от тях станаха богати, други не, но ето какво правят. Моята компания прави това. Дайте различни отговори. Ако щете, отговорете от името на клиентите ви. Примерно предлагаме подкрепа или поддръжка за някакъв софтуер, или вие си дайте вашия, или пък грижим се за тази сграда, или
Вие дайте вашия отговор, който е валиден за вас. Какво правим от гледна точка на нашата компания? Какво си мислим, че правим, ако щете? Или какво правят работниците? Знаете, че работниците не винаги, или тези, които са наети, персонала, или така наречените таланти, те не винаги мислят също. Нали, примерно една звезда, един спортист или един балетист, танцор, какъвто и да е. Той по един начин вижда живота си, един изпълнител. По друг начин, естествено, го виждат менеджерите. Младият човек за едно отива на работа, този, който го наема, за друго го наема на работа и така нататък. След това, основателите на тази компания, защо? Те как гледат? Те защо искат тази компания да работи? Какво искат да видят реализирано на пазара или в света, в обществото? Това са някакви идеалистични или комерциални цели. Разгледайте на различно ниво възможностите и не се задоволявайте с един отговор. Независимо, че най-вероятно сте пристрастни. Може би са пристрастни колегите ви. Опитайте се да влезете в някакво ниво на обективност и безпристрастност. Мисля, че ще е хубаво. Следващия момент. Виждате, вече имаме 3-4 нива. Виждаме от различни страни. Можете даже, ако имате лобита, фракции в компанията или евентуално екипи, които виждат по различен начин нещата, да отговорите от различните перспективи, които те имат. Следващото ниво, какво можем да направим? И в момента, в който вече имате тази цялостна картина, ако щете многоетажна, многообемна, задайте си въпроса какво мога да направя. Ето, в тази поредица за подобряване, какво мога аз да направя? Добре, да, аз какво правя, компанията ми какво прави, аз какво правя, шефа какво прави, екипа какво прави, отдела какво прави, организацията какво прави, местния офис или местното представителство, или какво прави, примерно, европейския клон или EMEA, или глобално нашата компания какво прави, какво прави индустрията, на която сме представители. И след това, все пак, аз какво мога да направя, за да подобря нещата. Тоест, веднага се отключва, след като вече сте се подготвили с тези кутии, виждането на различни нива, на въпросите и на отговорите, разнообразието, отключването на творчески план, вече можете да зададете въпроса какво мога да направя, за да подобря нещата. В личен план какво мога да направя? Какво мога да направя там, където съм? Не е задължително вие да сте по-големи от организацията, не е задължително да е вашата организация. Естествено, пробайте го и за собствения бизнес и нещата, които вие правите, но където и да се намирате, какво мога да направя, за да подобря нещата? Какво мога да направя, например, за да подобря нещата? Хайде, сега на следващия контекст, следващото ниво. На ниво екип. След това, какво мога да направя, за да подобря нещата на ниво на компанията? Менеджер екип, може да сте вие, може да е друг. Менеджер отдел, менеджер ниво, менеджер регионално развитие, примерно, и менеджер континентално, глобално. На това ниво, на което отговаря, естествено, вашия опит. Това е. Секнете да мислите какво мога да направя така, какво мога да направя, за да подобря състоянието, примерно, на клиентите или положението на доставчиците ни. Разгледайте отговорите спрямо тези различни контексти. И мисля, че ще ви бъде много-много полезно. Как мога да подобря ситуацията? И веднага, естествено, за кого как мога? За мен, за семейството ми, за колегите ми, за приятелите ми във фирмата или тези, които са новите, за старите, как могат. Виждате ли колко възможности изникват? Използвайте хартия, моля ви, направете това упражнение и след това го направете и с още 2-3 души. Ако пък сте менеджер, направете го с всички. Нека всеки един от нас да си отговори на въпроса какво правя аз лично, какво правим като отдел и какво прави организацията ни. Дори тези 3 само стигат. Обсъдете ги после. Нека всеки да си каже за 3 секунди или за 1 минута максимум, дефинирайте време. Служете ограничения. Ето това е. Това правим ние. Окей, сте, нали? Обсъдете го. Мисля, че ще ви бъде супер полезно. Повече от тимбилдинг, да? Повече от всичко, което може да си представите. И по същество. Абсолютно изпълнимо е. Дори да сте 10 човека или 20 човека, след 10 минути или след 20 минути сте готови. Дайте 1 минута, 2 минути, 3 минути, за да могат хората да си напишат и после по половин минута изказване без разливане. Нов свят. Пробайте също и в семейството си. Този канал е за вас. Аз съм Николов, Global Lightworks канала, който в момента сервира това видео и аудио за вас. Разгледайте наоколо, харесайте си неща, абонирайте се, направете си плейлиста, дайте нататък. Струва си. Така правим, колкото и да е странно, света по-добър. Човек по човек, екип по екип, страна по страна. Хайде, до скоро. Благодаря.